следващия прочит ще открием в посланието към евреите, 9 глава, от 24 до 28 стих. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса, за да се яви вече пред Божието лице за нас. И не за да принася себе си много пъти, както първосвещеника влиза в светилището всяка година с чужда кръв, иначе той трябва да е страдал много пъти от създанието на света, а на дело в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. И така, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. Това е Божие слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Амин. Нека да спеем още една песен, преди да продължим със следващия прочит. Извор си на всяка благост, непрестанни милости. Искам с благодарни песни да те хваля, помогни. Научи ме с песен сладка, както пеят на небе. Да възвися любовта ти, тя душата ми спаси. Ти до тук ми помогна, Господи, надявам се. Пак чрез същата ти помощ, веч да стигна у дома. Исус Китник ме намери и от милост и любов, за да ме изкупи даде скъпоценната си кръв. Още усещам, че се скитам, че оставям Бога си. Обърни ме с милостта си и сърцето ми вземи. Запечатай го за Тебе, за небесния си двор. Направи ме там участник на блажения събор. Следва прочита от Евангелието, така че нека да се изправим и да чуем Марк 12 глава от 38 до 44 стих. Марк 12 глава от 38 до 44 стих. И в поучението си казваше: пазете се от книжниците, които обичат да ходят пременени и да приемат поздравите по пазарите. И първите столове по синагогите, и първите места при огощенията, тези, които изпояждат домовете на вдовиците, даже когато за показ принасят дълги молитви. Тези ще получат по-тежко осъждение. И като седна Исус срещу съкровищницата, гледаше как народа пуска пари в съкровищницата. И мнозина богаташи пускаха много. А една бедна вдовица дойде и пусна две лепти, т.е. един кудрант. И повика учениците си и им каза: истина ви казвам, тази бедна вдовица пусна повече от всички, които пускат в съкровищницата. Защото те всички пускат от излишъка си, а тя от немотията си пусна всичко, което имаше, целия си имот. Това е Божие слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Може да вземете местата си. Нека съвсем накратко се помолим за просветлението на Светия Дух. Святи Души, молим те да отвориш очите на сърцата ни, така че те да бъдат добра почва за семето на Твоето Слово. Амин.
Скъпи брати и сестри, две са основните теми, които откриваме в този пасаж, като те са свързани, но не чак толкова непосредствено. Ето, че виждаме Исус, който поучава множествата да се пазят от книжниците, вършещи делата си за пред хората. Разбира се, това е много кратко обяснено, което вече чухме от устата на самия Исус. А след това наблюдава онези, които пускат дарения в съкровищницата. Вероятно това е вдъхновило много от богатите да пуснат повече, отколкото са мислили да го направят. Но самото действие на Исус е красноречиво. Дарението винаги е било привилегия. И това, че Исус наблюдава кой как пуска в съкровищницата, не отменя привилегията на даряващия да остане анонимен. Макар че ще видим, че най-големият дарител в тази история не остана анонимна. Да, ние не знаем името й, но знаем какво направи. Затова преди вдовицата да пусне, се споменава, че богатащите са пуснали повече. А още по-рано Исус говори за нещо, което е много близко до живота на евреите. Той говори за книжниците, които учат народа. Но той говори за тях не в много добра светлина, показва ги в не много добра светлина. Той ги описва като онези, които обичат привилегиите на живота. Обичат да са първи. Обичат да са под светлините на прожекторите, както бихме казали днес. Те обичат почетта и не обръщат внимание на онези, които са в най-неравностойно положение. Ето защо днес ще преразгледаме тези текстове, този пасаж, който ни е предоставен, през призмата на това какво означава истинската щедрост, през призмата на истинската щедрост. Тя пък ще бъде свързана с начина, по който непосредствено се отнасяме един с друг и по начина, по който възприемаме благословенията на Бога в живота си. Пасажът ни представя една много реална, много жива картина на живота от времето на Исус Христос. Книжниците, фарисеите, законоучителите са част от висшата клика, висшата прослойка на обществото, на едно религиозно общество, защото забележете, те са тогава онези, които, към които днес бихме казали, че имаме най-голяма почет. Кметът ни е добър, вероятно към него ще имаме почет. Ако общинските съветници са добри, и към тях също. Ако политиците ни са добри, и към тях също. Можем да ги сравним по този начин, но с оглед на последните събития в нашия политически живот, мисля, че това не е най-подходящото сравнение. Но може би много се доближава до него. В едно религиозно общество е съвсем нормално хората с най-голям статут да бъдат онези, които учат народа, които са духовните водачи на народа. Или поне които се предполага да бъдат духовните водачи на народа. Към тези изброените до тук можем да прибавим и равините, които са най-близко до народа. Исус често влизаше в конфликт именно с подобни религиозни водачи. Той ги наричаше слепи. Странното за законоучителите беше, че им казваше, вие не разбирате закона, а те трябваше да го знаят и да го разбират. И за тях казваше, за фарисеите казваше, че са въросани гробници. Ако днес някой се обърне по този начин към човек в позиция на власт, на сила, няма да бъде съвсем лицеприятно това, което ще се случи. И ето, че сега, когато получава народа, Исус го предупреждава, пазете се. Но пазете се не от учението, защото на едно друго място Христос каза това, което ви казват фарисеите и законоучителите, вършете. Защото то е добро, то е според добрия закон на Бога. Но според това, което правят, не постъпвайте. Не взимайте повод, не взимайте пример от практиката им, но слушайте думите им. Защото ако взимате повод от практиката им, наградата за вашето служение ще бъде такова, каквото е и за тяхното. Тя ще бъде тук, в този живот. А вашата награда, казва Исус, на тези, които го слушат, е много по-голяма. Тя е приготвена от Отец ви, който е на небесата. За фарисеите, законоучителите, онези, които са били в позиция на духовен авторитет, Христос на друго място казва, че те вече са получили своята награда. Но ние
трябва да търсим наградата отгоре. Исус съвсем не пести епитети. И той описва религиозните водачи на народа като такива, които вече споменахме, слепи, въросани гробници, такива, които изпояждат вдовицата. И сякаш, за да потвърди казаното от Исус току-що, той сяда срещу съкровищницата в храма и започва да наблюдава. Започва да наблюдава всички онези, които пускат в нея. Всички онези, които даряват. Което някой би казал, че от страна на Исус е много дръзко. Защото, както казахме в началото, дарението е право и привилегия на даряващия, на дарителя. Той трябва да определя как и колко да дари. Той трябва да бъде в мир със себе си, когато дава и когато дарява. Според малко отклонение, според новия закон за вероисповеданията, всички дарения, които влизат в църквите, трябваше да бъдат оповестявани на агенцията по вероисповеданията. Всяко дарение, което влиза, по този начин анонимността и привилегията на дарителя се ограбва. Но слава на Бога, държавниците ни показаха разум и по отношение на този елемент допуснаха, че само най-големите дарения, над 10 000 лева, тогава трябва да се обявяват пред държавата. Но тук не сме за да обсъждаме закона за вероисповеданието. А тук сме за да погледнем на онова, което днес ще наречем истинската щедрост. Вероятно, доста време е минало, в което Исус е наблюдавал как богатите минават и със щедра ръка пускат големи количества суми в съкровищницата. Дори не се уточнява колко е видял Исус те да пускат, докато не се случва нещо, което поразява всички, особено неговите ученици, защото Исус специално ги извика, за да им обясни някой от основните принципи, един от основните принципи в Божието царство. Че непускането на много те прави по-благоугоден или благороден. Сам той укори тези, които пускат. Те пускат от излишъка си, от онова, което не им трябва. Докато вдовицата, която пусна целия си имот. Пусна две лепти. Според вас, каква е стойността на тези две лепти? Колко според вас са две лепти? Знаем, че са четвърт кодрант. Добре, ама още сме далеко. Две лепти или четвърт кодрант са точно две стотинки. Възможно ли е тогава Исус да се е объркал? Възможно ли е Исус да не е довидял? Не вярвам, защото самото Божие Слово ни казва точната сума, която е пуснала вдовицата. И със сигурност тези две лепти, тези две стотинки не са повече по човешки погледнато от щедрите дарения на богаташите. Но и със сигурност Исус не се е объркал. Защото той не оцени по количество даденото от вдовицата, от тази бедна жена. Но той оцени отношението на сърцето й. И аз вярвам, че когато даряваме, е редно да си спомним думите в този пасаж, думите на Исус. Онези дадоха от излишъка си, а тя макар и в немотията даде всичко. И искам да подчертая последната част. Даде всичко. Защото щедростта не се измерва в пари. Но ако сме настроили сърцето си както вдовицата, то ние ще желаем да дадем всичко на Бога. И тук далеч не говоря за пари. Ние ще желаем да даваме времето си, усилията си, дарбите и талантите, които Господ ни е дал, любовта си на другите. Ето защо в нашите църкви ние не можем да си позволим да говорим за десятък. Защото това не е, което Бог желая от нас. Бог не желая просто 10% от нашето време. Бог не желая просто 10% от нашите усилия. Защото ако го погледнем по този начин, това е твърде лесно за нас. Да дадем 10% и
с това да се приключи всичко като ангажимент, което имаме към Бога. Не. Христос желая от нас всичко. Но ще го повторя. Христос желая от нас всичко. Има един много силен пример в Божието Слово за един млад човек, който дойде при Исус и му каза: Господи, какво да направя? Исус му каза, за да следвам Бога с цялото си сърце, нека да перефразираме. И Христос му каза: следвай закона. Почитай Бога, почитай майка си и баща си. Прави милостиня. На което богатия младеж каза: аз съм правил всичко това от младостта си. Щом е богат, е имал възможност да го направи, да се грижи за другите. Но сърцето му беше прилепено към богатството. Да, той отиде при Бога и попита какво трябва да направя, за да те следвам, но не беше готов да отлепи себе си от богатството. И отново, този пример не е пример за прилепянето ни към парите или за сребролюбието, а за отношението на сърцето и как ние трябва да желаем всичко да даваме на Бога. Всичко. Този пасаж ни предлага много силен контраст. От една страна богаташите, които Христос съвсем не похвали, които пускаха от излишъка си, пускаха много. И от друга страна вдовицата, която дава всичко, което притежава, защото го е посветила на Бога. Тогава трябва да се зададем въпроса, но лично на себе си, да говорим само на себе си. Предали ли сме се на Бога така, както вдовицата се предаде на Бога? Даваме ли му повече място в нас, отколкото на егото ни? Нека да не се заблуждаваме. Вдовицата, която даде тези две лепти, нямаше нищо друго. Това беше целият имот. И ако си спомнете, в онова общество по време на Исус нямаше пенсии. Нямаше грижа от страна на държавата към най-унеправданите, към вдовиците, към възрастните, към, днес бихме ги казали, пенсионерите. Библията не ни казва каква точно е ситуацията на вдовицата, от гледна точка на нейното семейство, защото семейството беше това, което трябваше да се грижи за своите роднини. Но тази ситуация на вдовицата едва ли е цветуща, защото целият имот е 200. И в самия край днес бих искал да ви призова към обхождане в духа на щедростта на вдовицата. Нека живота си да го живеем подобно на нея. Да дарим и да дадем всичко на Бога. Не само финансите си, защото те за някои от нас могат да бъдат изключително малко. Някои от нас може би дори са се припознали в вдовицата. Но ние имаме толкова много повече, което да дадем на Бога. И толкова много повече, което можем да дадем и на другите около нас. Защото има неща, които не се измерват в пари. И това е любовта ни към другите, грижата ни към другите, отношението на сърцето към другите. Нека Господ да ни благослови.